Здравейте, братя и сестри! Здравейте, мачкан, блъскан и незачитан народе! Здравейте, пожертвано поколение! Здравейте, ахмаци! Всички ние сме жертва на този 30 годишен процес, който нас мачкаха и разбиха, в който в момента продават земята ни, в който бяха вкарани наркотици и такива неща, които ние не знаехме изобщо за какво иде реч по време на комунизма. Но този план беше съставен от шепа еврейски и комунистически нищожества, които тяхните синове и дъщери в момента разпродават нашата държава. Златото продадаха всичко възможно. И в момента гледат да вземат всичко и да доунищожат всичко, за да не остане нищо за следващите. Хора, вземете се в ръце, бе! Толкова ли сте прости, бе? Толкова ли не ви пука, бе, за тази земя, дето вашите деди са си давали кръвта? Боже Господи! Направо не мога да повярвам. Защо, бе, хора? Защо? Защо, бе, толкова безразлично? Много ме яд, протива са. Прибират ме, във Фейсбук, тук бях поснал, чак дойдоха да ме предупреждават от районното. Вие такива ли сте ахмаци да оставите да унищожат държавата? Не мога. Лека вечер.